Здравейте хора! Отново почваме влога малко по-късно, но нищо не сме правили. Какво правихме, мамо? Здравейте! До сега какво правихме? През целия ден. От сутринта откакто сме се събудили. Да, закусихме? Да, и сме с мама, с Мириам. Мириам! Добре. И с Кака. И там играят волейбол. Тати и Емиляно е там. И обяда ни от 1 до 3. Колко трябва да тръгнем за рейса за морето? Рейс ни от 2:30. Да, ще отидем до морето отново днес. И се надявам днес да снимам повече от всичко случващо се. Поне се надявам, дано се случи. Преди малко обядвахме, даже тук ще обядвахме и сега се качваме нагоре, за да се преоблечем, за да отидем на морето. Да. Мама вика да се снимаме тук на безводния фонтан. И на скунксо. И на скунксо, и на свинско. Ами хора, бебенчето спи, а ние се оправяме за морето. На вечеря сме и вече ядохме. Как отиде горе, защото беше с токста и искаше да се смени на обувки, защото е много некомфортно. Аз и мама сме еднакви. Ето я мама. Мириам и Кака са еднакви. Червилото ми го няма. Найс. И сега мисля, че отиваме на фарша. Не знам, ще разберем. Пред фарша сме, обаче е много пълно. Наистина няма къде да се седне. И просто, даже и тук пред самия ресторант, кафене или каквото е, даже там е пълно. Представете си колко много хора има в самия Шарм ел-Шейх, който е малък. И да, сега ще снимаме как светва цялото на морето, пред морето. Да. Хора, 7 човека сме в едно такси в Египет. Не, аз знае, че така ще стане, но все пак. Отиваме към Джамия Ел Сахаба. Не знам какво се вика. Спокойно става били. Да, и към центъра да се разкараме и ни търсят прекалено много пари и се чувствам богата. Ами хора, ето я джамията. Пред нея сме вече. И е много готина. Има много магазини. И след малко ще се разходим. Знаеш, ще търсят Магнитиуш, а пък в момента са на герданчета. Мисля, в момента гледат герданчета. Аз гледам Мириам как спи. Кое е по-честно? Хора, това Шиин ли е? Или е някаква кучешка марка, подобна на Шиин? Хора, прибрахме се в хотела, изморени, Мириам спи, вече сме готови за лягане и това беше от ден 5, нашата почивка в Шарм ел-Шейх. Ще се видим утре. Бай-бай!